Здравейте, група! Днес ще ви покажа една кратка тренировка, 8-минутна, от доста базови упражнения. Може да се прави всеки ден, раздвижва абсолютно цялото тяло. Започваме с една минутка стречинг. Стъпвате на параплейта, отпускате надолу, като внимавате кръста да бъде изправен. И изправяте. Пускате пак назад и изправяте. Издишването става нагоре, надолу вдишваме, издишваме. Целта е с таза колкото може по-назад да бутате. Колената може да са леко присвити, не е нужно да бъдат заключени. Важното е да държите кръста и корема изправен. Трябва да усещате опъване и разтягане в цялата задна верига. Пускате докъдето можете и изправяте. 30 на секунди някъде може да е с движение и останалите 30 може да бъде изометрично, максимално надолу, когато стречингът е най-силен. Задържате, може леко, диагонално също движение на таза. Така, това е първото упражнение. След това преминаваме към баланса. С първото упражнение сме подготвили тялото, раздвижили с малко кръвощението и сме разтегнали задната верига. След това заставаме за баланс. 30 секунди на единия крак с леко свито коляно. Балансираме. Другият крак може да бъде сгънат ето така в 90 градуса. Изправено тялото, корема и кръста е хубаво да бъдат стегнати. Стоите 30 секунди на единия крак, дишате си нормално и завъртате на другия крак. Съответно, отново 30 секунди. Ако на някой балансът му е по-труден, може да бъде близко до стената и при нужда, съответно, да се придържа. Така, след като сме направили баланса, преминаваме към ядрото. Първото упражнение, което правим за ядро, ще бъде глутеус мост. Глутеус мост лягате близко до платформата, горе-долу на една педия. Ръцете са на земята. Изправяте, избутвате, т.е. нагоре и връщате. С избутването издишаме, нагоре, издишаме, надолу вдишваме. Опитваме се максимално горе да вдигнем таза, да заключим тазобедрени стави, да стегнем хубаво глутеуса и връщаме. Ако при някой има проблем с схващане на задно бедро при тази позиция на стъпалото, може да застанете на пети, тогава този проблем ще изчезне. Може да направите 15-20 повторения и да задържите около 20 секунди до едната минутка. За по-напреднали това нещо може да се случва и на един крак. Пускате и вдигате. Отново може да се включи задържане, кой както го усеща и преценява натоварването в мускулатурата. След това, отново за ядрото, преминаваме към един планк. Заставаме на опора лакти, на пръсти. Коремът е навътре, хубаво прибран, т.е. опитайте се да глътнете корема, по този начин гарантираме, че коремният мускул е стегнат. Прибрали сме таза надолу. Много е важно да не отпускате надолу кръста, защото ще отиде напрежение, което не трябва да е там. Отново за по-напреднали има вариант на един крак. Може да бъде 5-10 секунди задържате на другия крак. Може да правим сгъване в колената. При всяко сгъване издишате. За още по-напреднали може с едната ръка напред
тип Супермен. Ето така. Когато приключите с планка, преминаваме вече на натоварване долна част краката. Правим един клек. Заставате широчина на раменете краката, позиция, стабилни и все едно сядате назад. Вдишвате надолу, нагоре издишате. Вдишвате, издишате. Вдишвате, издишате. Кой докъдето може и му позволяват гъвкавостта, мобилността на различните стави. Ако някой може да кляка само до тук, го прави до тук. Естествено, колкото по-надолу клекнете, е по-трудно. Активираме повече глутеус, но много е важно дишането. Вдишвате надолу, издишате нагоре. Винаги правете изометрия в края на серията. След като сте направили определен брой повторения, винаги задържаме. И не забравяйте, при задържането е много важно по-интензивното дишане, защото в момента мускулът се съкращава 35 пъти в секунда. Тоест ние трябва да му дадем кислород. Така, приключихме и с клякането. Следващото, което може да направим, са лицеви опори. Мъжка лицева опора се прави с изправено тяло. Надолу вдишваме, нагоре издишаме. Изпълнява се бавно. За жените заставате на колена, като тук е много важно тежестта да бъде над ръцете и движението е право надолу и нагоре в тази равнина. Пак вдишваме надолу, нагоре издишаме. Дишваме, издишваме. Това движение, което показвам в момента, е грешно и не трябва да се прави, защото по този начин няма достатъчно натоварване в горната част на ръцете. Движението е право, надолу и нагоре. След като сте приключили с лицевите опори, може да направите една серия кофички, която натоварва трицепса, рамото отчасти. Заставате пред платформата, пръстите сочат напред, на ръба на платформата, краката може да са леко сгънати, пускате и изправяте. Лактите, успявате да видите, отиват назад. Това е правилното изпълнение. Надолу вдишвате, нагоре издишате. Направете колкото можете с движение и когато се уморите, отново сядате и само натискате надолу платформата. Опитвате се да я сплескате, така да се каже. Дишате отново. Така. И ни остана едно последно упражнение, осмото, което е и за долна, и за горна част. Стъпвате върху платформата. Въженцата, коланите трябва да са горе-долу ниво таз. И правим клякане с сгъване на ръцете в лактата. Надолу бавно издишате. Нагоре поемате въздух. Издишате и поемате въздух. Тук при това упражнение е много важно в двете фази на движение колана да бъде максимално опъната. Тогава натоварваме горната част на тялото. Надолу издишаме. Нагоре вдишваме. Бавно, концентрирано. Отново накрая задържаме за 10 на 15 секунди в долна позиция и дишаме. Това беше една кратка 8-минутна тренировка за цялото тяло, която може да правите всеки ден.